Благодаря на интереса на всички присъстващи днес тук. Нашият екип се надява да отговорим на вашите очаквания. Казвам се Галина Асенова и съм изпълнителен директор на Институтът за социална интеграция. Нашата организация осъществява изборно наблюдение за трети пореден път след 2011 и 2013 година. Запазихме 3 компонента на изборното наблюдение: анализ на изборното законодателство, медиен мониторинг и наблюдение в изборния ден. През цялото това време се стараем да усъвършенстваме инструментите, с които работим, да развиваме екипите, с които работим. Наш партньор в тази дейност е Фондацията за европейски и прогресивни изследвания със седалище в Брюксел. Очевидно и двете организации сме обединили усилията си в това провеждането на изборите да бъде честно, прозрачно и демократично при спазване на изборните правила и закони. Поводът на днешната пресконференция са междинните резултати от работата на екипа за медиен мониторинг. Ръководител на този екип, всъщност те са 3 екипа, е социологът и политолог Стефан Георгиев. Сега му предоставям възможност за резултатите от работата на екипите. Добър ден. Без да губя време, тя Галя вече въведе и обясни какви са целите на мониторинга и на целият проект, който реализираме за трета поредна година. Този медиен мониторинг и мониторинг на предизборната кампания е неизменна част и ние го реализираме за трети пореден път. Правя оговорката, че в момента обявяваме междинни резултати, тъй като така или иначе кампанията все още не е приключила. Така че общо това, върху което аз ще фокусирам вашето внимание, са обобщени събрани данни за един период от 25 март тази година до 10 април. 10 април е средата на предизборната кампания. Преди да пристъпя към конкретното разказване и анализиране на данните, малко повече информация върху какво тази година ние фокусирахме нашите усилия. На първо място, за трета поредна година ние осъществяваме количествен анализ и количествен мониторинг по отношение на това доколко равнопоставено и по какъв начин попадат в определен брой медии лидерите на основни партии, самите партии, както и водачи на листите в контекста на предстоящите избори. Това е едно количествено наблюдение, което ние започваме на 25 март. То обхваща един месец преди старта на предизборната кампания и месецът на предизборната кампания. Отново казвам и правя тази оговорка, че в момента резултатите, които представяме, са с финална дата 10 април. На второ място, тази година решихме да фокусираме известни усилия и внимание върху местни медии. За тази цел ние подбрахме 12 регионални местни медии, като се опитваме да изследваме и да анализираме по какъв начин европейската тематика и тематиката за европейските избори попада в регионалния печат и в регионалните медии. Причината за това е, че в редица региони, а и значителна част от населението предпочита на първо място да се информира от местни медии. Местните медии много често са по-близки, проблемите, които се представят, са значими в по-голяма степен и се припознават като по-близки от значителна част от населението. И на трето място, третата основна активност е сравнителен анализ между платформите, предизборните платформи на основни партии и това какви са ключовите послания и ключови думи, които попадат в медиите. И в тези две дейности за местните медии, за този сравнителен анализ по отношение на ключови думи и послания, отново резултати са междинни. Тези две дейности обхващат само един месец, т.е. месецът на предизборната кампания, т.е. те започнаха да се реализират на 25 април. Така че резултатите, които ще ви представя и по отношение на тези дейности, всъщност обхващат един период от 15 дни, първите 15 дни от предизборната кампания. Но конкретно по трите направления ще започна с количествения мониторинг. Както вече ви казах, периодът, който ние изследваме, започна 25 март, 10 май е датата, която приключихме, т.е. екипа в момента продължава да работи, но ние
сложихме тази дата, която е разделна и разделя предизборната кампания на две равни части. И това са данните, които сега ще видите в рамките на тези 45 дни. Наблюдаваните медии са общо 20 на брой, като за този период от 45 дни ние успяхме да идентифицираме 11 200 информационни единици, които съдържат в себе си един или повече от актьорите, които ние следим. Отново казвам, основни партии, водачи на листи и лидери на партии. В периодът преди старта на официалната предизборна кампания информационните единици, както виждате, са 7654, а от старта на кампанията сме регистрирали 3546 информационни единици. Следим за две основни неща в рамките на това направление. От една страна, колко често един или друг актьор, един или друг политик, една или друга партия попада в новина, дописка, интервю или материал в въпросните медии. И на второ място ние следим за това дали има отношение или какво е отношението, когато тези партии и политици биват отразявани. Дали то се натваря положително, с положителна конотация или отрицателно. Ще видите след малко и слайдовете, които ще ви представя и в това отношение. Сега, относно целият период, няколко думи. Тази крива всъщност показва и интензитета на политическата информация или на тези информационни единици, които съдържат един или повече от въпросните актьори или партии. Виждате, че интензитетът е доста неравномерен. Ние идентифицираме два основни спада, които по естествен път поради календара тази година съвпаднаха с два празника. На първо място това са великденските празници, на второ място празниците в началото на май месец, около Гергьовден, 1 май и тази дълга почивка от 6 дни. Защо го казвам това? Не е случайно, защото това е един от изводите, който правим в рамките на това наблюдение и накрая ще го повторя, но в крайна сметка едната почивка и другата почивка непосредствено преди старта на кампанията и след старта на кампанията, като че ли оказаха влияние и убиха инерцията на тази предизборна кампания. Виждате в каква степен спада и информацията, която с политическо съдържание, именно в тези периоди, около 20 април, 20-22 април и в началото на май месец. Но това е цялостната рамка по отношение на интензитета на информацията, която ние събирахме в изследвания период. Сега конкретно за политиците, партиите и кандидатите. Това е на първо място броят споменавания на партии и коалиции в този период от 25 март до 10 април. Най-често споменава партия ГЕРБ, следвана от БСП Коалиция за България, ДПС, България без цензура на 4-то място и оттам нататък вече интензитетът на споменавания при останалите партии е по-малък. Атака, виждате, АБВ около малко над 1000, Реформаторския блок малко под 1000, Националния фронт спасение на България и Зелените. Това на първо четене, доколко често всъщност тези партии и коалиции са попадали на ежедневно ниво в наблюдаваните медии. На второ място, по отношение на основни лидери на партии и коалиции. В рамките на същия период най-споменаван, най-често попадал в въпросните медии е господин Бойко Борисов, с относително сериозно предимство от над 2300 споменавания. Като че ли се образува нещо като втората писта, втория ешелон от лидери, Сергей Станишев, Николай Бареков. Сложили сме Пламен Орешарски, тъй като е премиер-министър. Да, той не е лидер на партия, но така или иначе е ключов политик в актуалния политически контекст. Затова не случайно сме следили и него. И останалите политически лидери са значително по-назад. Виждате доста под 1000 споменавания, става въпрос за Лютви Местан, президента Първанов, Волен Сидеров, Меглена Кунева и Радан Кънев. В тази кампания прави впечатление, че част от лидерите на партии и коалиции са в същото време и водачи на листи.
Така че по отношение на водачите на основни партии, водачите на листи в предстоящите избори, някои от имената се повтарят, но все пак това е по отношение само на водачи на основни партии, водачи на листи на основни партии. Сергей Станишев и Николай Бареков са с завидна преднина в контекста на тази кампания и месецът преди старта на официалната кампания. Далеч назад остават водачът на листата на Атака Волен Сидеров, водачът на листата на ГЕРБ Томислав Дончев, Ивайло Калфин, водачът на АБВ, Миглена Кунева. Сложили сме Делян Пеевски поради значителния обществен интерес, след като разбрахме, че той е на второ място в листа на ДПС. Решихме, че всъщност представлява интерес и би било интересно да наблюдаваме именно колко често той се появява и в какъв контекст, дали положителен или отрицателен контекст. Затова и неговото име е тук и сме сложили Иляна Йотова като втора и в листа на Коалиция за България един от най-активните кандидати, като че ли през последните месеци, а и бивш евродепутат. Освен партиите и политиците, които споменах, мониторинга се фокусира и върху ключови институции, които имат пряко отношение към изборния процес. В рамките на това наблюдение това са президентът, ЦИК и МВР. Виждате, че президента е попадал значително често в медиите, над 1500 пъти. Над 1000 пъти са попадали също и Централната избирателна комисия и Министерството на вътрешните работи. Обръщам внимание на този слайд. Когато се върнахме назад в нашата работа от миналата година, по време на кампанията за предсрочни парламентарни избори, направи ми впечатление, че в настоящия момент, в рамките на тази кампания, президентът и ЦИК, президентската институция и Централната избирателна комисия са близо 2 пъти по-често споменавани, отколкото миналата година в рамките на същия период. Ние си го обясняваме до голяма степен и с ожесточените, разгорещени дебати, ако щете и скандали, които съпътстваха периода преди предизборната кампания, края на март месец. Тогава, когато имаше разгорещен дебат за състава на ЦИК, президентът се намеси. В този период са и значителна част от информационните единици, които генерират количествени натрупвания по отношение на президентската институция и Централната избирателна комисия. Но така или иначе, тези институции на този етап виждаме, че много по-често се споменават от сравнение с миналата година. Със сигурност увеличеното или по-високата популярност на Централната избирателна комисия се свързва и с разяснителната кампания, и с промените в изборния кодекс, и с новостите в начина на гласуване, промените в бюлетините, въвеждането на преференции и така нататък. Но общо това е картината, ако трябва да я погледнем чисто количествен аспект. Сега, по отношение на това, какво е отношението към въпросните, които до сега ви представях преди всичко от количествена гледна точка. В дясната част на слайдовете, т.е. има вертикала, която е точно по средата. Дясната половина от слайдовете преди всичко демонстрира доколко се засилва отрицателно отношение към въпросните формации, а на следващите слайдове и политици и кандидати. Лявата половина на слайда всъщност представлява и положителното отношение. Колкото по-наляво е дадена формация или кандидат, толкова по-положително или по-засилено е положително отношение. Колкото по-надясно е дадена формация или кандидат, толкова по-засилено е отрицателното отношение. Тоест, използвали сме скала, която е оценъчна, дали даден политик се отразява преди всичко в положителен контекст, неутрално или в отрицателен контекст. И на тази база всъщност сме обобщавали данните, които виждате пред себе си. Прави впечатление, че класическите партии, старите партии, тези, които през последните години са участвали в властта, биват отразявани по-скоро в отрицателен контекст, без изключение. Видно е от слайда. Прави впечатление и засиленото положителна тенденция при отразяването по отношение на партия България без цензура.
Тоест, ако можем да обобщим дали има някой, който се ползва с любовта на медиите през последните седмици, през тези 45 дни, това със сигурност е тази партия България без цензура. Видно е, че и АБВ се разполага в тази част на координатната система, но в значително по-малка степен и количествените натрупвания при АБВ са значително по-слаби. Това е по отношение на партиите. По отношение на лидери на партии и коалиции, до голяма степен картината се повтаря. Няма нещо, което да се отличава значително. Виждате господин Борисов, който споменава най-често, той в същото време е и разположен в относително отрицателната част на тази скала, на тази координатна система. По същия начин, но в малко по-слаба степен също се отнася за господин Сергей Станишев, за господин Пламен Орешарски, както и за господин Лютви Местан. Най-отрицателна светлина е попаднал в рамките на този период господин Волен Сидеров, но при него количествените натрупвания, както виждате, са доста по-малко. Прави впечатление отново, по аналогичен начин, както и с предишния слайд, че ако има политик, който попада в положителна светлина в медиите за тези 45 дни, това е преди всичко господин Николай Бареков. По същия начин на следващия слайд ще ви покажа аналогично кандидати, водачи на листи и кандидати. Отново повтарям, че част от имената се повтарят. Тоест това на господин Сергей Станишев, Николай Бареков, господин Волен Сидеров, госпожа Кунева. Тези имена се повтарят на следващия слайд. Така или иначе, но ако трябва да погледнем в цялата картинка, при господин Станишев и при господин Бареков данните са абсолютно същите. И при господин Сидеров най-отрицателно отразяван, т.е. с най-засилено отрицателно отношение, съвсем логично, може би очаквано е господин Делян Пеевски с значително по-малки количествени натрупвания. В лявата част на скалата попадат също водачът на политическа партия ГЕРБ Томислав Дончев, т.е. той е отразяван относително положително, както и водачът на АБВ господин Ивайло Калфин, както и втората в листата на Коалиция за България, Иляна Йотова, но при тези кандидати, отново повтарям, количествените натрупвания, т.е. броят на отразявания е значително по-малък. Но на базата на наблюдаваните кандидати в рамките на тези избори, така изглежда цялата картина. Това е по отношение на институциите, за които ви споменах преди малко. Тоест, като че ли в ЦИК и МВР се доближават до относителна неутралност, тогава, когато те попадат или биват отразявани, или когато името на институцията се споменава в една или друга информационна единица, президентът Росен Плевнелиев и президентската институция по-скоро в отрицателен контекст или малко по-засилен отрицателен контекст. Отново повтарям, тук до голяма степен роля изиграха именно тези дебати и този скандал, който ние засякохме и който всъщност попадна и в обхвата на мониторинга в края на март месец и в началото на месец април. Общо това е и причината този слайд да изглежда по този начин. Сега нататък, това е по отношение на количествения мониторинг. Не сме подбрали изключително много данни, поради простата причина, че резултатите са междинни и екипите в момента продължават да работят на ежедневно ниво. Тогава, когато приключи това количествено наблюдение, чието финална дата е заложена на 26 май, т.е. денят след изборите, тогава ще обявим и ще излезем с доста по-подробна информация. На този етап, с оглед на това, че не става въпрос за окончателни данни, решихме да представим тази основна рамка, т.е. на базата на наблюдаваните обекти, на наблюдаваните медии, как изглежда този период до 10 април.
По отношение на местни и регионални медии, т.е. второто направление, което ние разработваме, повтарям, тук периодът е 15 дни, т.е. 16 дни до 10 май включително. Какво отчитаме? Включени са, както вече ви казах, 12 за нас значими, тиражни, популярни, посещавани регионални медии в региони Бургас, Варна, Пловдив, Сливен, Благоевград, София област, Кърджали, Шумен и Велико Търново. За този период в местните медии са регистрирани 481 информационни единици, които попадат в една от дефинираните от нас категории, т.е. предварително ние изработихме една типология на това какви са възможните информационни единици, какви са възможните новини или, ако щете, карета или рекламни карета или послания и така нататък в регионални медии. Оттам нататък на базата на тази типология всъщност се опитвахме да следим. Първо верифицирахме дали тя е достатъчно адекватна и дали изчерпва всички възможности по отношение на възможните новини и информации, които попадат в регионалните медии. И оттам нататък вече започваме да следим доколко и къде се появяват количествени натрупвания на базата на тази типология. Това, което виждаме на този етап от тези 16 дни наблюдение е следното. Значителна част, близо 1/3 от информацията, която е свързана с предстоящите избори, е политическа реклама под една или друга форма в регионалните медии. Това са карета, ако щете дори пояснение, че един или друг кандидат отива в този регион, но не забравяйте да гласувате с номер еди кой се и така нататък. Всякакъв тип политическа реклама и агитационни форми в рамките на тези 12 медии. На второ място, това са хроники, новини или съобщения за посещение на даден кандидат или политик в съответния регион. 12% от информацията, която засичаме, е свързана с един или друг конкретен проект, който се финансира от Европейския съюз, тъй като, макар и косвено, това също е информация, която е свързана с контекст на предстоящите избори. Така че в това наблюдение сме се опитвали да обхванем и това. На четвърто място информация за Европейския съюз и за изборите като цяло, което ние отчитаме като цяло като позитив. Защо е така? Да, този процент не е толкова значим, не е толкова голям. Това става въпрос за 12% информация, свързана с европейските избори и с Европейския съюз, но в крайна сметка изходната позиция, от която ние подходихме и към която тръгнахме, от която тръгнахме, когато започнахме да разработваме този мониторинг на местни регионални медии, на първо място тази дупка, която се е образувала между гражданите и темата за европейски избори. Вие знаете, това са изборите, които се ползват с най-ниска избирателна активност. Сега не знам каква ще е активността на тези избори, но тя сигурно отново няма да бъде висока. И това не е просто български феномен, както знаете, това е общоевропейска тенденция. Всъщност това беше и част от нашата цел, една от целите ни, когато се опитахме да анализираме какво се случва в регионалните медии, дали и по какъв начин, в каква степен регионални местни медии се опитват всъщност да обясняват на гражданите и на потребителите на тези медии какви са институциите на Европейския съюз, как се взаимодействат, какво е значението на европейските избори и така нататък. Така че ние откриваме едни 12% сходно информационно съдържание, което за нас като цяло е положителна тенденция. На следващо място 11% конкретни събития, концерти, изложби, хепанинги или каквото да било в контекста на кампанията. 4% са интервютата, които ние сме засекли с политик или кандидат, пряко свързани с европейските избори, и оттам нататък по 1% информация за начина на гласуване на тези избори, т.е. чисто информативно, и минимален процент конкретни скандали. Тази категория просто така я оставихме. Конфликти на местно ниво, свързани по един или друг начин с изборите. Сега,
Виждаме, че този 1% информация за това как се гласува е пренебрежимо малък. Още повече в контекст на това, че имаме много нововъведения в тези избори. От въвеждането на преференцията, съвсем различен тип бюлетина и така нататък. Но така или иначе виждаме, че има засилена информационна кампания в обществените национални медии. Но така или иначе решихме да отчетем и този аспект на регионалните медии. Какви са основните акценти, които ние регистрираме по отношение на тази част? Като че ли наистина европейската тематика не е основна в регионалните медии. Не е най-популярната тема, не се развива в значителна степен, което може би и нормално, но така или иначе в този период на предизборна кампания все пак тази тенденция се остава. Тоест това не е основната тематика в регионалните медии на първо място. На второ място, доста често забелязваме как регионални местни медии всъщност отразяват събития или изяви, които се случват на централно ниво или се припечатват от централни медии. Изказвания на политици от парламентарната трибуна или пресконференция с национален обхват или някакво събитие, което не е с фокус върху съответния регион. На трето място регистрираме и относително висок дял на информации, свързани с политиките на Европейския съюз от една страна и отношенията с Русия. Както и забелязват се информации и анализи и дописки, свързани с Южен поток и с целият този регион, тъй като така или иначе в момента темата е изключително актуална. Затова ще ви обърна внимание и след малко по време на изводите, които сме направили на този етап в края на тази презентация. Както вече ви казах, почти няма информация, която да е свързана с начина на гласуване на тези избори, относно секционни избирателни комисии, срокове, подаване на заявления, документи и така нататък. Прощавайте, промените в изборния кодекс, преференцията и така нататък. Най-подробно като цяло очевидно е, че се отразяват посещения на политици или кандидати в даден регион. И на следващо място информация за европейско финансиране или проекти, които са с европейски проекти по оперативни програми. Така, по отношение на трето направление ще кажа няколко думи, но не сме подготвили, в смисъл, този анализ, сравнителен анализ между платформите и това, което всъщност се появява в медиите, тъй като е все още в много суров вид, само 16 дни протича това наблюдение, опитваме се да го обобщим, но понеже фокуса е много, много широк, или ако трябва да се изразя по друг начин, много често фокус липсва, много е разфокусирана цялата кампания по отношение на посланията, които се чуват. Ще се опитам да кажа няколко думи, това, което виждаме по отношение на някои партии. Сега партиите по една, Коалиция за България и БСП. Това, което виждаме, на първо място наблюдаваме 11 медии в това направление. Това са, някои се повтарят с медиите от количественото и наблюдение, но ако трябва да бъдат точен, Труд 24 часа, Стандарт сега, Преса, от сайтовете Дневник, Блиц, iNews, Дарик News, Фокус и Поглед Инфо. Какви са посланията, какви послания се чуват, какви са основните акценти, какви са ключовите думи. Общо това наблюдаваме. Тогава, когато успеем да завършим наблюдението, т.е. когато премине този целият период от един месец, тогава вече ще направим и пълния сравнителен анализ, доколко това всъщност се припокрива с тези послания и ключови акценти, които са декларирани в предизборните платформи и програми на партиите в контекст на изборите, доколкото всъщност такива платформи и програми присъстват. Защото в някои от партиите такива не са и налични или поне не са формулирани като такива ключови документи. Сега, по отношение на Коалиция за България и БСП, видно е, че за нас е видно, че близо 27% са тясно свързани с социалната проблематика. 27% от посланията
от тематиките са свързани с социална проблематика, включително трудова заетост. Много често се срещат послания като партията на европейските социалисти. За партията на европейските социалисти приоритет номер 1 е заетостта, решаването на проблема с безработицата, включително младежката безработица, работните места са приоритет. Общо това са често срещани послания. По отношение на Коалиция за България, това е близо 27% от това, което отчитаме при тази формация. 12% от посланията са фокусирани върху кандидатът за председател на Европейската комисия Мартин Шулц. Чуват се много често послания като Мартин Шулц е необикновена личност, искаме Мартин Шулц, кандидатът на партията на европейски социалисти, да оглави комисията, той е подходящия кандидат и така нататък и така нататък. Това са около 12% от посланията, които се чуват. На следващо място 9% послания фокусирани върху борбата с монополите. На следващо място голяма част от вниманието и посланията и говоренето на Коалиция за България се фокусира върху темата за Русия и Украйна. Като тук вече може да се каже, че се демонстрира едно умерено отношение. Няма да навлизам в подробности, но факт е, че всъщност повече от 25% от говоренето от посланията на Коалиция за България се фокусира около тази тема. Друга тема е Южен поток. Темата продължава да се поддържа и стои в медиите през цялото време, включително по време на предизборната кампания. А тези като данъчно облагане, прогресивно данъчно облагане, отмяна на плосък данък, срещу бюджетните рестрикции и така нататък, всъщност остават в сянката на говоренето на Коалиция за България на този етап. Тоест това са основни ключови моменти, които така иначе присъстват в платформата и в програмата на Коалиция за България и БСП, само че на този етап те всъщност не са основните акценти, които се чуват и които ние всъщност успяваме да оценим. По отношение на партия ГЕРБ, близо 20% от посланията, от целия обхват, който ние сме успяли да регистрираме, 20% от посланията са послания на партия ГЕРБ. За какво говори партия ГЕРБ? Едно от основните акценти в посланията е това, че Европейската народна партия е най-голямата партия в Европейския парламент и затова е много важно ГЕРБ всъщност да спечели тези избори, защото тогава България ще се ползва и с подкрепата на най-голямата партия в Европейския парламент. Послания от сорта на всички европейски лидери открито подкрепят ГЕРБ, Ангела Меркел подкрепя ГЕРБ и така нататък. Доста често се чуват в рамките на тази кампания. Може би не е изненада за никой. Една от най-ключовите думи при партия ГЕРБ е магистрала, инфраструктура, как европейските и структурни фондове ще подпомогнат изграждането на инфраструктурата, как ще продължат да се строят магистрали и така нататък. На трето място, в началото на кампанията, като че ли присъстваше аргументът за бюджетни съкращения, към които ПЕС всъщност има контраргументи. Много често се чуваха в началото на кампанията и от господин Бойко Борисов, и от други представители на партията, това, че трябва да има по-сериозна фискална бюджетна дисциплина. Но този аргумент през последните, може би, 10 дни, като че потъна. ГЕРБ говорят също и за Южен поток, но в по-малка степен. Често се чуват тези изказвания на господин Бойко Борисов в това направление. Това, което е интересно и с което можем да направим паралел с Коалиция за България и БСП, е това, че всъщност ГЕРБ по никакъв начин не фокусират кампанията си върху личността на кандидатът за председател на Европейската комисия от Европейската народна партия Жан-Клод Юнкер.
той тотално отсъства от говоренето на политическа партия ГЕРБ, като че ли не е разпознаваем в такава степен. Неговото име не се чува в изказвания, в речи или в интервюта на представители на политическа партия ГЕРБ. На следващо място реформаторския блок. Близо 15% от всички послания, които улавяме, са излъчени от представители на реформаторския блок. Основен акцент в говоренето на госпожа Миглена Кунева, това е темата за свободата. За това, че тя е в основата на Европейския съюз, тя е основна европейска демократична ценност и така нататък. Като изключим това, основното говорене на представители на реформаторския блок се фокусира върху газовата сигурност, енергийната независимост на България, откъсването от Русия, изграждането на Европейски енергиен съюз с Полша, Румъния и Балтийските държави и така нататък и така нататък. Значителна част от говоренето на реформаторския блок е фокусирано върху тази тема, както и алтернативни газови връзки с Румъния, Гърция, Турция. Засяга се и темата за чисто европейско земеделие, само че тази тема отново путана, тя беше като че ли разпознава в началото на кампанията. И от части, откъслично се припознава и темата за бежанците в България. Сега, България без цензура. Послания, ключови думи, акценти от говоренето на тази формация. Отново около 15% от посланията, които ние отчитаме в тези медии, всъщност излизат от България без цензура. Само, че тук има една специфика, че посланията са изключително разностранни и всеки ден излиза ново послание. Тоест няма едно поддържане на постоянно ниво с основна теза, която да присъства по време на целия период. По-скоро едно послание бива засенчено от друго послание, след това излезе трето послание и така нататък, но все пак прави впечатление, основна тема е разкриване на работни места и намаляване на младежка безработица. На второ място, много интересна тема за възстановяване на хубавото минало. Често се чуват думи, вие сте сигурно сте ги чували, за петелетката, да възстановим българската държава и така нататък от този тип говорене и послания. Припознават се и тези за безплатни лекарства за деца и за пенсионери. Липсва говорене, или по-скоро не отчитаме такова засилено говорене, както преди по отношение на монополите в България. Има едно реваншистко послание и това е един от лайт мотивите за операция Чисти ръце, за прочистване на държавата, за прочистване от корумпирани политици, как от предишните ще бъдат взети едни парите, ще бъдат върнати на българския народ и така нататък. Общо това са и посланията на България без цензура. Европейски послания, европейски теми практически липсват. Или по-скоро са периферни за говоренето на тази формация. И няколко думи за АБВ и за Атака, защото и тях се опитваме да следим в рамките на това наблюдение. Основни послания намират преди всичко по отношение на АБВ през интервюта на Георги Първанов и Ивайло Калфин. Там ключови думи са диалог, съгласие по основни национални проблеми, по-справедливо разпределение на данъчни тежести, рестрикции върху офшорни компании, държавата трябва да инвестира и така нататък. А по отношение на Атака не се отчитат толкова голяма степен ключови послания на Атака. По-скоро Атака попада ситуативно на базата на един или на друг скандал в наблюдаваните медии и по този начин като че ли се засенчват и някои от основните акценти, които те се опитват да изкомуникират през медиите, като послания и ключови думи. Това е на този етап съвсем в суров вид, тъй като колегите, които обработват именно това направление, всъщност успяха да обобщат това, което имаме на този етап буквално вчера и затова в този суров вид ви сервирам тази информация. Продължаваме да работим в това направление. Ако трябва с няколко думи да обобщя това, което казах през последните близо 40 минути,
Само съвсем накратко, за да има време и за въпроси. Прави ми впечатление, че кампанията на този етап по-скоро вяла. С това и започнах в началото на презентацията, като че ли няма инерция или няма градация по време на тази предизборна кампания, за разлика от предишни кампании. Както вече ви казах, именно, със сигурност това не е основната причина, но така или иначе тези празници, както и поредица от съпътстващи теми, които не са пряко, те косвено са свързани, но не са пряко свързани с предстоящи избори за Европейски парламент, като че ли изместиха фокуса и отвлякоха от тази енергия в рамките на предизборната кампания. Темите около ЦИК, конфликта в Украйна, който се превръща в основна тема, и до голяма степен всъщност дебатът за бъдещето на Европа, например, дали трябва да има Европа на две скорости или не, дали трябва Европа да бъде по-социална или не и така нататък, всъщност се замества от тези теми. Конфликта в Украйна, Южен поток, проблема с бежанците, те така иначе са косвено свързани с тематиката, но не наблюдаваме точка на противопоставяне, не виждаме дебати между кандидати в рамките на тази кампания. Много често даже тази кампания започва да прилича или на кампания за парламентарни избори, или кампания за местни избори. Тематики, които привидно не са в този европейски контекст, ако щете дори начинът, по който основни водачи на листи или кандидати се появяват и комуникират своите послания пред обществеността и пред медиите, ако щете дори спомните си и снимки през последните седмици, как се пекат кебабчета и така нататък. Като че няма толкова тази европейска тематика или темата за Европейския съюз, това какво е пред Европейския съюз, какво следва да бъде Европейския съюз в следващия период, като че ли отсъства в по-голяма степен. И на последно място, част от водачите на листите или вече са декларирали, или за обществеността е ясно, че те няма да бъдат евродепутати тогава, когато бъдат избрани. Това не е един или два случая, но така или иначе голяма част от водещите партии, листите на водещите партии са оглавявани от техните лидери, където все още няма ясна заявка или няма ясна декларация, те ще бъдат ли или няма да бъдат депутати в Европейския парламент. И това всъщност обуславя и липсата на активен дебат, и липсата на поддържане на теми, които са пряко свързани с европейските избори в този контекст и в тази кампания. Това са някои от основните изводи, които правим на този етап. Отново казвам, резултатите са междинни и с това приключвам, за да може да имате време за въпроси, коментари. Да. ЕШС ли информационна агенция БГНС? В мониторинга обаче все пак не видяхме една от парламентарно представените партии и Движение за права и свободи. Може ли накратко с 2-3 изречения да кажете нещо за тях, за да имаме малко по-пълна картинка? Разбирам, че все още не сте готови с пълния мониторинг. Благодаря. ДПС присъстват в количествения мониторинг. Те не са отчетени тук в последната част на мониторинга, която визира послания. При ДПС се забелязва засилване на кампанията през последните, може би, 10 на дни. Започнаха да се появяват и спотове, и клипове по телевизиите. Основни послания за Обединена Европа, като че ли има едно общо послание, което звучи Обединена Европа, България в Европейския съюз, ДПС в Европа и така нататък, но като че не можем да идентифицираме такава разбивка на конкретни теми и на конкретно говорене, което ви представих и за останалите партии. Затова така съвсем нагрубо. Със сигурност, когато представим окончателните резултати, ще мога да ви кажа малко повече. Николай Георгиев, Life News.
Можете ли да ни кажете на базата на какви критерии са подбрани интернет медиите, които присъстват в този количествен анализ? Прави впечатление, примерно, че агенция Блиц отсъства от този мониторинг, както и Life News. Благодаря ви. Подборът на медиите със сигурност не отговаря на някакъв критерий за изчерпателност. Просто защото като неправителствена организация имаме ограничени ресурси и не можем да си позволим да наемем и да обучим екипи, които са в порядъка на 10-15 човека. В този смисъл просто сме подбрали една извадка от медии, в които забелязваме значителна част политическо съдържание, без да претендираме за това, че списъкът от избраните медии и медиите, които наблюдаваме, всъщност е най-изчерпателния или най-възможно пълния списък от възможни медии. Но така или иначе не можем да се фокусираме само върху интернет сайтовете. Опитваме се да обърнем внимание и на телевизии, и на печатни издания. Именно за това ограничение ни поставя в ситуация, в която трябва да изберем няколко. Това е отговорът. Точно така, да. Блиц влиза в анализът и в мониторинга, който визира, който обобщава резултатите от послания и ключови думи на партиите и на кандидатите. Други въпроси дали има? Ако не, бих искал да кажа още няколко думи. Благодаря на Стефан, на трите екипа, които продължават да работят. Малко така песимистично беше накрая и ще се опитам да кажа нещо по-оптимистично. Относно третият компонент на изборното ни наблюдение, свързан с гражданските наблюдатели в изборния ден, бих искала да кажа, че до момента сме регистрирали 133 души. До изборния ден бройката им няма да надвиши 200. Затова, защото сме избрали да работим повече за качествено наблюдение, отколкото за масово присъствие в изборния ден. Наблюдението ни ще обхване почти всички райони, с изключение на Пловдив град, Пловдив област, Кърджали, вероятно Велико Търново и Монтана. Всички останали ще ги наблюдаваме с едни малки, но обучени екипи. Обучението им приключи в края на предишната седмица. Последното нещо, което бих искала да кажа и с това да приключим днешното събитие, е, че нашата организация, вероятно следите и този процес, е член на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. С колегите наблюдатели работим на тази платформа, старайки се да бъдем партньори на Централната избирателна комисия в решенията, които взима. За съжаление, към момента не можем да се похвалим с много добра комуникация и така, партньорство и обратна връзка. Самата работа на Обществения съвет някак си потъна, няма достатъчно прозрачност за нея. Затова с колегите на вчерашното заседание решихме в края на тази седмица да дадем специална пресконференция за вас, медиите, на които да ви представим нашата работа до момента и това, което ще правим до изборния и след изборния ден. До края на днешния ден професор Емилия Друмева ще уточни с Централната избирателна комисия, тъй като все пак ние сме орган към нея, точния час и дата за тази пресконференция. Вероятно сте и видяли, че до днешна дата има 19 организации регистрирани за наблюдатели, което в рамките на този период, който ние сме правили изборни наблюдения, това е най-голямата бройка до момента. Някои от тези наблюдатели и до момента са регистрирали изключително голям брой наблюдатели, в хиляди се измерва той. Регистрацията продължава. Така, имаме и призив към колегите наблюдатели, всички, които се регистрират, да представят достатъчно прозрачно и публично своята работа, своите извадки, които наблюдават, така че цялото ни гражданско общество да бъде информирано за това, което всички ние правим. Благодаря за присъствието и вниманието в днешния ден. Възможно най-скоро след изборите ще дадем заключителната ни пресконференция, на която ще ви информираме за всички резултати от нашата работа. Благодаря и хубав ден!